Доверие е модерен медицински комплекс, разделен функционално на диагностично-консултативен център и многопрофилна болница за активно лечение. Модерна европейска болница, която предлага съвременно обслужване, апаратура и леглова база. Медицински център, разполагаш със собствени лаборатории и високотехнологично диагностично оборудване. Екипът на медицински комплекс Доверие се грижи за здравето на пациентите си, осигурявайки им не само висококачествена медицинска помощ, но и максимално добро съпътстващо обслужване. Намираме се в медицински комплекс Доверие. Наш любезен домакин е доцент Димитър Гогутков. Удоволствие този път аз да съм при вас, а не вие при мен. Как сте, доцент Гогутков? Добре дошли. Винаги добре, както преди малко казах, ужасно добре. Защото сме здрави, защото се чувстваме добре, а и се наслаждаваме на хубавото време навън. Така че добре дошли на наша територия, изпълнихме си взаимно обещанията, нали? Абсолютно, абсолютно да. Ние сме при вас, за да ни покажете нагледно с какво разполага медицински комплекс Доверие и болница Доверие, защото в студиото разказахте много интересни неща, но за нашите зрители, които не знаят, нека разкажем малко повече за медицински комплекс и болница Доверие. Как стигнахме до тук? Колко време мина? Медицински комплекс Доверие е първата частна болница в София и то е на доста години, вече повече от 16. Тинейджърската възраст, май да, сте я преминали. Ми в момента сме в разгара на тинейджърството. Това е много хубаво, защото винаги в тази възраст се случват много неща. И хубави, и не толкова хубави, но поне никога не е бедна на събития, винаги се случват много неща. Аз вече скоро ще станат 7 години. Имам удоволствието и привилегията да съм в тази болница и в медицински комплекс Доверие. Много различни неща се случиха. За мое щастие вървиме напред и всички следващи неща, които се случват, са все по-добри и по-хубави от предишните. Така че имаме много неща, с които да се похвалиме, имаме много нови неща, които се случват, а това за една болница е нещо, което може само да радва пациентите. Абсолютно. И за да сме максимално полезни ние на пациентите с информацията, вие с това, което правите, нека да разкажем какви услуги могат да намерят при вас. И другото, но малко по-късно ще попитам за екипа, защото освен услугите, освен апаратурата, мисля, че екипа от основно значение. Точно така. В доболничната помощ ние предлагаме всичко. Затова и медицински комплекс Доверие, защото той включва медицински център, който покрива всички необходими нужди на пациентите и от южните части на София, и от цяла София, и от цяла България, както и болничната стационарната част, която включва няколко едни от най-търсените и мога да кажа елитни като обзавеждане и персонал отделения. Така че в болничната част ние имаме едно от най-добрите хирургични отделения, което е тясно специализирано в лапароскопска безкръвна хирургия и в онкохирургия. Имаме едно от най-добрите гастроентерологични отделения с специализиране в диагностика и лечение на всички, подчертавам, всички гастроентерологични заболявания и чернодробни. Имаме отлична ортопедия, която в пълния обем на ортопедията правиме от имплантология до артроскопски операции.
Имаме наистина отлична гинекология, където смея да кажа, че това е мястото, където е направена първата гинекологична операция с робот Да Винчи в София и вторите в България след Плевен, където всички знаем, че е първият център по роботизирана хирургия. Имаме една изключително на високо ниво като оборудване и като екип урология, където се правят абсолютно целият обем урологични операции и една отлична физиотерапия. Това са отделенията, които покриваме болничното ни лечение. Ако трябва да се върна отново към в доболничната част, абсолютно целият обем, всички от лабораторни, образни изследвания до всички видове специалисти, от които всеки един човек, ако се наложи в доболничното лечение да има нужда, ние разполагаме с тях. И екипа? Как се създава такъв екип? Защото това е най-трудната работа. Машините се купуват лесно, ако се развалят, се поправят много по-бързо, но спойката, отношението в един екип е най-важното и то се усеща от пациентите. Така е. Първото нещо, когато дойде някой за първи път в медицински комплекс Доверие, е казва, леле, тук колко е пълно, цялото фоайе е пълно в хора, всички кабинети има опашки пред тях, усмихвате се, сигурно и на вас това ви направи впечатление. За съжаление, вече по много обективни, субективни причини не са здравните заведения толкова много, които има такъв голям наплив от хора, които имат нужда, но това на първо място се дължи на екипа, който с моя помощ опитваме да градим, опитваме да надграждаме, опитваме се да усъвършенстваме квалификацията си, опитваме се да учиме и млади наши колеги на това, което знаем и което можем. Не е лесно. В продължение на предишния разговор аз си го спомням добре, който водихме заедно. Казах, че това е една от големите болки моя и на повечето хора, които се притесняваме за бъдещето на нашето здравеопазване, е, че младите хора ги губиме по различни причини и трябва наистина да направиме стратегия за това да има кой нас да ни лекува. Това е трудно, но ние направихме всичко възможно да станем част от университетската общност. Ние сме база за обучение на студенти, специализанти и млади лекари, така че във всичките звена, където сме база за обучение, ние имаме обучаващи се млади хора, които за щастие, казвам го за щастие, искат да останат да работят при нас, а не да ходят в чужбина. Аз пък съм обнадеждена, защото точно след разговора с вас, при мен в студиото бяха младите лекари, които тази година спечелиха Златен Хипократ, и това, което те разказаха, е, че за първа година от много време насам 50% вече от студентите български искат да останат в България, което мисля, че е добрата страна и положителното за нас. Много ви благодаря. Ние с екипа ще се разходим из всички отделения на медицински комплекс Доверие. Благодаря ви, че сте наш любезен домакин. Добре дошли и повярвайте ми, ние сме отворени, ние нямаме какво да криеме, напротив, имаме доста какво да ви покажеме, така че за вас и за вашите зрители да бъде една приятна разходка. Много благодаря.